Архив първи. Чувате ли ме? А, за пръв път записвам такова съобщение и чувството е особено. Както земляците му казват, чувствам се като пате в кълчища. Опипваш почвата, ама като е кално е още по-трудно. За новите неща, които винаги са трудни. Добре, защо пък да трябва винаги да са трудни? На мен сега не ми е пък чак толкова трудно. Нямам изобщо идея до кого достига това мое първо съобщение, ама ако ме чувате, ви поздравявам! Сигурно и вие сте правили нещо за пръв път. Земляците често премислят преди да започнат нещо. Ако се проваля, ако се изложа, а пари? Как така ще записвам нещо, без да знам дали ще получа пари от това? Представете ли си този, който е създал земята, да го е отлагал? Ще я създам утре. По-добре от понеделник. Нова година. 1 януари. Нова година, нов късмет. Ама решил се най-после. Сигурно е получил голяма сума пари, иначе за какво ма да го прави? Добре му се е получило. Има растения, животни, слънце, небе, цимент, магистрали, коли, панелни блокове, бокуци. Нека има. И аз така реших да споделям разни размисли и страсти. Уверяваха ме, че тук в България, където попаднах, нямало смисъл. Нямало кой да го чуе. Затова било по-добре на английски да ги правят тия неща, за да има кой да ги чуе. Странни същества. Те откъде изобщо знаят, че няма да им хареса нещо преди да са го чули? Назар беше тъкмо обратното. Първо слушахме нещата, после решавахме дали са интересни. И не съм била известна. Тук никой не ме знал и това било проблем. Явно съм проблематична. Назар всички ме знаят, ама тук явно имат какво да наваксват. Пробвай, нищо не губиш. Ми казаха същите хора. Добре да в крайна сметка сега като пробвам, губя или не губя, аз така и не схванах. Да реших да опитам. Сигурно ще е трудно. Вие кога за последно правихте нещо за пръв път, а? С това слагам край на архив първи. Началото и краят са свързани. Какво предстои ли? Ще разберете втория път.